Хора, отново сме при градски транспорт. И нека да започваме. О, не то. О, се добави. Ето искам. Пак нямам пътници. Оф, хора, караме се трамвай. Не. Няма да се качам, бе, човек. Почти хора в тази игра нещо се бъркват. Не искам това. Не иска да скача, да карам. Не. Какво не, бе? Няма да седиме тук нон-стоп, да пържим картофи, престалистите, глупости не. Казах, не искам. Край тръгва за да направя шега. В хора ще отнема много време, като го изчакам. Аре, тръгвай. Казах ти, няма да влизам. Сега заради него ще карам този. Отнислите го, чак. Как се сли, бе? Това не ми трябваше. Боже. Дай ми си трамвай. Аре, минавай. Оф, накрая. Присяй да се прибираме. Не. Трябва да свърша видеото. Ти добре ли си знаеш колко време ще отнеме това? Мамо, ще ходя до крайната спирка. Крайната спирка е близо. Ама крайната спирка е близо. Извинете, хора, за... Как се казваше? Да, прекъсвам веднъж. Аре, чао! Автобус да види къде спира. Дали не спира там при нас. Кой? Той там не спира. Ако спира по него, да стане на него. Кой? Буде до тях. Вкъщи ще издовършим видеото и това е. Довиждане.